Това ден продължава при мен Николай Василев, бивш министър на економиката, бивш вице-премьер. С него ще погледнем към финансовите измерения на последиците, наложени над Русия в тази военна инвазия в Украина, но и на чисто геополитическия план, реакциите и на Запада, и на България, поведението в тази ситуация, и на предстоящите, може би, преговори, които, между другото, уж текат в момента между Киев и Москва. Здравейте, добре дошли. Радвам се, че сте тук. Дайте да започнем с економическите последици. Това, което направи Запада е да изключи Русия от тази разплащателна единна система, SWIFT. Какво на практика означава това? Да обясним на хората какво е SWIFT и какви са последиците, които Русия ще претърпи. Толкова ли е тежък този удар за Русия? Това е само началото. SWIFT е система за обмен на банкова информация. Тоест, .е. ако искате да проведете пари някъде по света, най-вероятно това между банките става с тази система SWIFT. Сега, това не означава, че за един час всякакви видове търговски и финансови взаимоотношения ще изчезнат, но както ви казах, това е само началото. По-скоро, вижте колко бързо, само за няколко дена, SWIFT. За мен много по-големият удар ще бъде някакъв вид замразяване на активите на Централната банка на Русия по света. Нямаме вътрешна информация точно къде са разпределени те. Тоест, знаем за резерви от стотици милиарди а, долари. Част от тях са злато, вероятно. Но част от тях ще бъдат блокирани. И всъщност се оказва, че някой си мисли, че има резерви с които да харчи. Примерно да плаща социалните разходи на собственото си население или да произвежда оръжие, ще се окаже, че ги няма. Между другото, Надежда Нейнски е, включихме по-рано днес в предаването ни. Тя каза следните данни, че руски олигарси губят по 40 милиарда след uh, влизане в сила на тази санкция, изваждането на Русия от тази mm. единна разпощателна система. Да, разбира се, много от техните активи ще бъдат замразени. Uh, не, не знам дали все още конфискувани, но техният бизнес ще почне да замира. Никой няма да иска да търгува с тях. Всъщност, uh, повечето зрители вероятно не си представят. Разглеж... Нека да не разглеждаме нещата статично. Нали? Uh, в, в динамика тези санкции означават следното, че никой няма да иска да търгува с Русия, нито да внася, нито да изнася. Тя няма да може да печели долари от износа на много свои суровини, които изнася. Няма да може да внася стоки или особено други суровини, които пък са и нужни за производство. Курса на рублата започна тази сутрин, но... Повтиня няма... с почти 30% спрямо долара. Това е информацията, която имам да, тази сутрин. Да, и това са за часове. А какво ще стане във вторник? Uh, какво прави обикновения руснак или руски бизнесмен, който има някакви рубли в момента? Според мен не му трябват рубли. Цялото население ще иска да си прехвърли всичките активи в рубли, в чужда валута, която и да е тя, каквото да. намери. Да, да поговорим и за руските граждани, за тези хора, които ще бъдат поставени в тази ситуация. Не за олигарсите, а за хората, които живеят в Русия, руските граждани. За тях как ще изглежда ситуацията? Говорихме си преди да влезем с вас в ефир, че Русия може да се озове в uh, годината 97 за България. Да, нека и аз да го повторя, вероятно в економически финансов план Русия ще преживее сега това, което България преживя през 1997 година. Хиперинфлация, рецесия, тотална криза, финансови институции, доходи, всичко. Чувал съм хора да казват, ама всъщност какъв е проблема на Русия? Тя е голяма държава с много ресурси, може да се оправя сама, Даже след санкциите след Крим 2014 година, Русия започна да се произвежда повече храни, зеленчуци и така нататък. Това е повърхностен прочет. Цифрите показват друго. Русия изобщо не е подобрила своя международен имидж след 2014 година. По моя преценка, БВП на глава от населението в долари в Русия е спаднало с 40% от 2014 година до сега. Тоест, ако някой си мисли, че Русия е постигнала някакви висоти е за напротив, обедняла е с 40%. В това време света е нараснал, да кажем, с десетки проценти, включително и България. Тоест, Русия обеднява и нейната роля в световната економика постоянно намалява, а сега това ще стане с страшна сила. Войната за сега вероятно струва десетки милиарди долари на Русия. Ако продължи много, може да струва стотици милиарди. Населението, не знам дали е вярна пропагандата, че преди 5 дни 80 няколко процента е подкрепил тази война. Само след няколко дни 0% от населението ще подкрепя тази война. Заради тези економически последици и не само. Не само. По... По причината, че не, не може да обясниш на 140 милиона руснаци, защо е добре с танкови ракети да нападнеш съседна братска Украина, а, наистина според мен подкрепата скоро ще бъде 0%. Добре, господин Василев, кажете ни обаче, тези финансови санкции към Русия ще се отразят ли под някакъв, по някакъв начин, под някаква форма на европейците, на нас? Особено когато говорим за SWIFT. Да оставим SWIFT. Косвено, сигурно ще се отразе. То така е интегриран в световната економика, че ако има вулкан в Индонезия или а, криза в Латинска Америка, се отразява и на цялата планета. Това е ясно. По-малко туризъм тази година. Дано Европа не изпадне в някаква рецесия. По-скоро не. Но какво, каквито ще да са економическите последствия за България или за цяла Европа, това не е причина защо ние да не участваме в санкции или да си избираме някаква друга половинчата или несериозна позиция, за да избегнем някакви економически последствия. Последствията, повярвайте, за хилядите загинали, ранени на северо от нас са много по-тежки, отколкото лош туристически сезон. Ще изпаднем ли и ако да, в каква зависимост от Русия, а, конкретно ако насочим поглед към енергийните доставки и газа, вице-премьерът Даниел Орер обяви пред БНР, че, цитирам, отрязването, отрязването, извинете, от Свифт не значи отрязване на руския нефт и газ. Тоест ще последната стъпка която ще бъде предприята специално за енергийните доставки. Съгласен ли сте с този прочит? Правят ли? Може ли да се прави връзка между SWIFT и наистина, евентуално, доставките енергийни за България? Това вече е по-скоро не економически, а политически и стратегически въпрос. Може би през първите дни няма да се стигне до спиране на нефти и газ, на внос и на плащане към Русия. Може след няколко дни дори, по политически причини, това да бъде спряно от Запада. Тоест... А, а плащанията ще можем ли да ги извършваме? Ако много искаме, можем, но след няколко дни може цяла Европа да не иска. Тоест, тя може да не иска да финансира режима, с които пари, т.е. с нашите пари ние купуваме техните суровини, а те с тези пари б... пращат танкови ракети. Може би света ще иска да спре това но конкретно за България, българския политически елит 30 години не можа да намери начин да се диверсифицира енергетиката. Сега може да се окаже, че много скоростно, близките месеци и години ще успее да го направи. Тоест, както и Запада беше доста разколебан, разединен, нищо не обединява повече и държавите, и хората от една подобна ситуация. Също така България, вярно, че е 100% зависимо от руския газ днес, няма да бъде така след две години. Но България също така е голям производител и износител на ток. Тоест, ако има европейска енергийна на криза, България може да печели милиарди от ток. И аз съм против несериозните, малко глупави и самоубийствени предложения България да спряла износа на ток. Не разбирам защо. Ние може да печелим от това. Всъщност България трябва да се радва, че произвежда ток в момента. Така че но все пак всичко за това, за което говорим, не се сравнява с безценната цена на загубените човешки животи. Така е, безспорно. Тук мисля, че няма две, две мнения по въпроса. Много економически експерти вече е, излязоха с позицията, че ни очаква огромен, мощен удар, голяма инфлация, повишаване е, на цени на стоки и услуги. Това според вас. Абсолютно реален развой на събитията ли е от този конфликт между Русия и Украина? Като ще видим, посредица? ще видим колко ще продължи този конфликт и как ще завърши. Да, в момента има инфлация, но все пак тук не говорим за хиперинфлация. В момента инфлацията, дори да е някакви 10% е по-ниска от тази през 2007 година, което ние отдавна сме забравили. Тоест аз не бих толкова се притеснявал на тема инфлация. Обаче, ако позволите да се върна към темата за бюджета, по която тема дадох доста интервюта последните два месеца. Основен критик бяхте, между другото. Да, и се оставам на своите позиции, които са следните. Всъщност, ако ми погледнете всичките интервюта последните, да кажем, 5 години, така? казвам едно и също. България е в добро финансово състояние и в добра ситуация. Нямаме поредица от възследните възможни кризи. Думата война съм е споменавал на първо място в десетки интервюта последните 5 години. Не знаех, че ще бъде миналата седмица в Украина, може ще да е някъде друга, да е друга седмица. Но това го има в зара, както се казва. Тоест може да има война. Нямаме природни бедствия. А, нямаме за сега рецесия, българската економика расте, пандемията дано да нода, позатихне, поне лятото, но може да се върне. Нямаме беженска вълна. А ако всички тези а, се върнат едновременно, а разумното поведение на управляващи, които ми, мислят за утрешния ден, а не мислят само до вечера и всеки ден искат да актуализират поредния бюджет, е друго. България в добри години трябваше да спестява, да не харчи безумно, за да може, когато се случат а, тежки кризи едновременно, да има къде да бръкне и да посрещне своите разходи. Тоест, а, смятам, че в момента бюджетът е разхитителен и прахоснически глупаво. В същото време а, за отбрана пак няма достатъчно пари. В този смисъл, трябва ли спешна актуализация на бюджета в контекста на този геополитически конфликт? А, ако някой е изненадан, че една седмица вали сняг, друга има а, война, на другата седмица има нещо друго, означава, че изобщо не познава тази планета. Според мен кризи 21 век ще има, както имаше и през 20 век. И ние как сме готови? През две седмици ще актуализираме бюджет. Тоест нашия бюджет трябваше да бъде а, предварително, да бъде готов за подобни събития. Нас всичките събития на света ни сварват неподготвени. което, което казвате, не се е случило. Не. И от тук на сетне, какво трябва да направи властта? Изобщо има ли полезен ход? Има ли как да се подготвим след като вече сме заварени в България не е в някаква а, ена, трябва... криза, но може шла, да си се самопричини бюджет на криза отново. Тоест ние пак не сме подготвени. За военни цели пак нямаме никакъв бюджет. Един лев извънреден няма. А в същото време над 10 милиарда за мен се прохосват тази година без нужда. Накрая няма да има за спринцовки. Амигрантска политика, стратегия имаме ли? Ето сега тече ъм, организация, посрещаме наши сънародници от Украина, украинци, които искат да намерят обежище в България. Властта казва, бази на хотели ще бъдат пригодени, за да бъдат настанени хората бързо, да им се обработват документите от страна пък на МВР и така нататък. Даваме ли си сметка, че тези хора можем в крайна сметка да ги ъм, използваме за, ако щете, работа така да. в. Хубавия смисъл да. на думата, не е грозно, ако е прозвучало грозно, се извинявам. Чест прави на много български граждани, които помагат доброволно, предлагат помощ и подслон а, от различен тип на украински граждани. Тези граждани са добре дошли, както тези от български происход, така и от друг славянски происход. Трябва да им помогно и действително. Полската економика през последните години спечели страшно много от вероятно над милион украински работници служители, които се вляха в... силно в полската економика. И България трябва да спечели от това. Дано да имаме такава стратегия. А, искам обаче да ви запитам и за един, ако позволите, разбира се, чисто политически скандал, който се вихри, то абсолютно в контекста на случващото се с. Украина. Вчера Стефан Янев, генерал Стефан Янев, министрът на отбраната, заплаши с опасни последици, ако го отстранят. Оставката ми е само въпрос на процедура, написа той в профила си във Фейсбук. Много накратко ще дам предистория. От четвъртък насам началото на войната, той е нападан от коалиционния партньор в правителството Демократична България, че използва терминологията на Путин, че в Украина става дума за военна операция. Заместник председателят на Демократична България Ево Мирчев, го нарече неадекватен, но до сега премиерът Петков го защитаваше и заяви в петък вечерта, че оставката на Янев не е на дневен ред. Сега само тук ще вметна, че след 10 часа очакваме изявление на Кирил Петков, премиера от Министерския свет. Нямам представа каква е темата, дали ще е въпрос с оставката на генерал Янев или нещо друго, ще видим. Но какъв е вашия коментар? Какво е това? Е, нормално ли е това поведение или по-скоро вземате и препознавате позицията на демократична България, че генерал Янев е неадекватен в тази ситуация? Препознавам позицията на демократична България. А, очевидно не одобрявам първоначалната реакция и на генерал Янев и на други политически сили, които позволете ми всичките да ги сложа в един куп и да ги определя с думата соц. Тоест, първоначалният инстинкт, истински инстинкт на, на тези политици, както и през последните 30 години, те са с носталгия към Съветския СУС от преди 50 години и с подкрепа за режима в Москва. Само, че това сега трябва да се промени с голяма скорост. България е крайно време да се сети, че вече Две, почти две десетилетия е член на НАТО и десетилетия и половина е член на Европейския съюз и да се държи като такава. Радвам се, затова имам изобщо смелост да дойда при вас в това предаване, радвам се, че съм бил част от това поколение политици, които в правилния исторически момент са вкарали България в НАТО и Европейския съюз. Ако не бяхме го направили, вероятно и до днес, щяхме да се лутаме някъде между Беларус и Босна, без да обиждам приятелски държави. И чисто в политически план, ако ви запитам. А, трябва ли да бъде поискана тази оставка на, на генерал Стефан Янов, защото той заяви, че в тази ситуация няма да подаде оставка, всичко остава в ръцете на неговите коалиционни, в кавички, написа партньори а, и на партията, която уж го подкрепяла, а, да преценят дали да му поискат оставката или не. Евродепутатът от ТНП Радан Канев пък каза в Здравей България Стефан Янев и Корнелия Нинова да решат дали да бъдат част от европейско правителство или прочеченска опозиция, цитирам. Силно, силни думи. А, оставката ще оставя на сегашните управляващи, но за мен е много по-важно целият български политически елит и цялата българска общественост да се консолидира около общочовешките западни цивилизационни ценности. Крайно време България да да се държи ясно като член на НАТО Европейския съюз, а не като член на социален клуб. А, последен въпрос имам към вас и той е в а, конкретно, тъй като и Корнелия Нинова е сложена там до, до генерал Стефан Янев от, Соц. от Радан Кънев. Да. В този смисъл, възможно ли е тази оставка и тази дискусия за оставката на генерал Янев да се превърнат в а, ябълка на раздора в коалицията за пропукване на тази управленска коалиция? Защото имаше, между другото, и а, разговори с Кирил Петков а, и БСП по отношение път на санкциите а, срещу Русия. Да, ето, първоначалната реакция на определени български политици беше против санкциите, както, между другото, и по през последните 8 години. Всъщност, цялата соцгрупа е против санкции. Но крайно време е това да приключи. България сега ще подкрепи санкции. За мен а, нещата трябва да се разглеждат в, дина в динамика. Компинал, Руската економика тиваме. ще рухне след санкциите за мен тези санкции ще бъдат по-силни като резултат, отколкото дори военни действия на западни държави, каквито няма очевидно. Много ви благодаря, господин Василев, за това, че дойдохте тук в твоя ден и споделихте вашето виждане, както за економическите последици, така и за вътрешно-политическите ни разправи в контекста на този изключително сериозен а, геополитически конфликт, конфликт, който се разразява. Ще видим и как ще протекат а, преговорите, които уж се провеждат в момента между Киев и Москва. Всичко това следим в новините, които следват след кратка рекламна пауза. Останете с нас!